Здравейте отново! Ако сега включвате своите телевизори, ще припомним. Проверяваме трасетата за офроуд Трявна 2016. Състезанието, което ще се проведе в началото на месец април. След приятния престой тук и добре приготвеното кафе на пясък, колкото и да не ни се тръгва, няма как да останем повече. Затова подтегляме. Първото нещо, с което се сблъскваме след този разсейващ престой, вече сме в ситуация разпъване на лебедки. Този част от кой клас? Този е клас любители. Не начинаещи, любители от клас трофи и също и тези ще минат от тук хард. Сиреч прототипа и модифицираните от клас трофи. А пътя ще се спуска или ще се качва? Ще се качва пътя, както в момента сега вървим. Така че много трябва да внимават как подхождат към тези коловози, ако е такова времето мокро, ако е сухо, няма да имат никакви проблеми. Клас любители. Запомнете това място и начина на преминаване, за да успеете да се справите колкото се може по-бързо. А сега малко информация за клас трофи. Сега сме на част от трасето на трофи. Да, от тук ще минат и трите класа. Както виждате, коловозите са огромни и в това време ще има баяли бедки да се опънат, ако нямат подходящите гуми. Но предполагам, че всички екипажи ще са с подходящи гуми. Ето виждате колегите как се мъчат отдолу, но ще се справим. Имаме лебедки, имаме всичко. Екипа е добрял екипал в тази обстановка, така че няма да имаме проблеми. Ще се справим. Кога последно минава от тук? Преди 5 години. И така, че нещата са коренно различни. Ще видим. Ще видим какво ще правим. Може да го отменим този етап, защото може да станат етапи. Но за сега няма проблем. Има място между дърветата, така че могат и да минат и между дърветата. Обстановката тук започва да става неочаквана и сериозна. В групата ни днес има и джипка, която не е с подходящи гуми. Това обаче ни позволява да установим кои от пътищата са подходящи за съответните класове. Как е ситуацията, когато нямаш добри гуми? Ами, ситуацията не е за предпочитане, това е за сега. Сега трябва да се измъкна. Ето това е за обиколния път, който всъщност минава малко над Локвата. Ние минахме с Йосиф оттам, много по-добър е естествено, отколкото през самата Локва, но така или иначе ми се струва, че
трасето за този клас, за който е предназначен, няма да е толкова лек. След няколко часа в Тревненския Балкан стана ясно, че дори трака за любители не се оказва никак лек, както го очаквахме. Как мислиш, клас Трофи ще успеят ли да се справят тук с това трасе? Би трябвало да успеят. Все пак е предизвикателство. И даже, колкото се спомням, на времето имаше и по-сериозни ситуации, отколкото сега. Това е играта, това е занимавката. В крайна сметка, за това сме в гората. Да се борим. А уж една-две лебедки само щяхме да ползваме. И само проверка на пътища ни очакваше. А то се оказва, че съвсем не е така. Особено след като навлизаме в трасето за клас Трофи. Въпреки трудностите, които срещаме на места, има достатъчно време до 2 април, за да бъдат направени необходимите промени по трасето. Да, определено има възможност да се заобиколят коловозите или ако има дълбоки локви, но джипа задължително трябва да е с добри гуми. Затова не подценявайте дори най-лекия клас, тъй като терена тук не е приятен, ако преди това е валяло дъжд. Имайте в предвид, че вие сами може да се уверите в това с заснетото. Съвета на организаторите е да не правите компромис с гумите, за да изпитате пълно удоволствие от участието си в Трявна 2016. Докато ние тук разпъваме лебедки и се борим с кълта, последният в групата днес е претърпял повреда и най-вероятно няма да продължи с нас до края. Какво стана с джипката? Ще го зацепя колкото мога да се прибера. Някъде съм го ударил, някакво дърво. Предното предаване, което включва предното предаване, вакуума се откъсна от кутията. И сега ще го мъча да го включа принудително и да се прибера до някъде. Ще видим как обаче стане. Няма ли да успеш да закрепиш джипката и да продължиш с нас? Няма. Ще се прибера. След като джипката е закрепена, така да се каже, срещаме ви с пилота, който я управлява. Успя да закрепиш до някъде джипката? Да, и се опитам да се прибера до Габрово. А ти често ли излизаш така? Да, доста често. От 95-та година не съм оставал без джип. А я ми кажи, защо се случи така, че да получи тази повреда? Най-вероятно в някой пън е там отдолу има един пън и съм ударил в пъна. Като връщах на заден и го ударил и се изчупил. А хареса ли ти всичко, което видя до момента? Да, много. При положение, че участваме в организирането, ще се прекарат много добре състезателите. Йосиф преди малко спомена, че този участък ще го помисля дали да остане за класа, за който е предназначен. Най-вероятно до тогава ще се оттегли водата и може би да стане по-добре. Защото като пекне слънце и водата се изпарява. Може да останат само коловозите. Съжаляваш ли, че си тръгвате? Не съжалявам, само да се оправим. Ама ние ще се оправим. До тук забавлява ли се? Да, много. Да. А винаги ли излизаш с него, докато кара? Да, винаги. И как така стана, че ти хареса офрода? Смисъл, заради него ми хареса. Заради него ми хареса. А първия път не се ли чудеше какво става? Защо толкова много излиза в гората? Не. Емоцията е страхотна. Много е хубаво. Определено ми харесва.
Йосиф спомена, че не е бил тук от няколко години, но един от нас е карал миналата година точно по тези пътища. Разбрахме, че ти си минавал тук миналата година. Да, есента. Как беше? Тук много по-добре от сега. С какво минава? С колело. Ми караме колелета. Много казваш, че се е изменил маршрута. Изменил маршрута, да, няма нищо общо. Тези коловози ги нямаше въобще. Ти като страничен наблюдател, как мислиш, какво ги очаква състезателите? Няма да има проблем, защото състезанието е след месец. Ще се оправи до тогава. Просто оцелихме най-калното време. Ти в момента се возиш в тази джипка? Да, винаги съм имал джип, просто тази година само нямам. Иначе съм имал, аз не съм патрол. От 10 години караме всеки ден. Почти. Просто сега се случи, че я продадох преди 2-3 месеца. И затова съм и пасажир при него. Джипката се повреди, вие се връщате наобратно, ти с него ли ще се продължиш? Да, с него. Няма да го оставя, да. Ще продължим с него, пък ако се наложи, ще минем по асфалта да дойдем при вас. Вече сме 3 джипки. Навсякъде до Трявна има коловози, които не са никак приятни. Стана ясно, че и най-големите са преодолими дори и без лебедка. Стига да е правилен подхода. Разбира се, на места така или иначе ще се наложи. Километрите за класовете разбрахме, че не са много. Затова трябва да проверим колкото се може повече днес, за да ги покажем и на онези, които ще се включат в надпреварата. Естествено, ние няма да ви издаваме всичко, но е важно да сме наясно дали всички пътища са проходими. След целия ден, изкаран в гората, едно е ясно. Офроуд Трявна 2016 ще донесе много забавления и приятни емоции на всички екипажи. Още съвсем мъничко ни остана да стигнем до Трявна, но сами виждате, че и малкото буквално метри, които ни делят от този град, не са никак леки. В ранния следобед имаме среща с кмета на Трявна, който ни очакваше в центъра на града. Близо 3 години вече не се е провеждало офроуд състезанието в Трявна. Защо решихте да подкрепите тази инициатива за организирането и провеждането тази година на това мероприятие? Искам да ви кажа, че доста спортисти от Трявна първо изявиха това желание, а в същото време това е много добро мероприятие за целия град, за развитието на туристическата услуга, която ние предлагаме. И смятам, че ще се възроди една традиция, която беше прекъсната неправилно повече от 3 години, да се събират именно тук в Трявна голяма част от представителите на този интересен и атрактивен спорт в България. А вие какво мислите за офроуда като дисциплина? Изключително атрактивен, много интересен и динамичен спорт, свързан с много адреналин, емоции, интересен във всяко едно отношение. Състезанието в Трявна се очаква да бъде в началото на месец април. Вие ще бъдете ли там да го откриете? Разбира се, ще бъде открито. Правим организация, която да бъде
за правилното протичане на самото състезание. Ще имаме и специален инструктаж относно чистотата на автомобилите, които ще излизат след състезанието, за да не може да не се замърсява града след провеждането му. И въобще ще направим доста мероприятия, които да касаят доброто и правилно потичане на самото състезание. След тази надпревара феновете на офроуда да очакват ли следваща и последваща година да се провежда това хубаво състезание тук в Трявна? Ами разбира се, мисля, че тая традиция трябва, след като е вече възродена, да продължи и да се догражда с много повече маршрути, с много по-интересни състезания и с, разбира се, участието на много повече спортисти от не само от България, но и от други страни. А как мислите, интересен ли е терена тук за любителите на офроуд? Хубавото на Трявна е, че те се намира на ниско, на около 400-450 метра над морска височина, а около нея възвишенията достигат до 600 метра. Говорим, че няма екстремни височини, които трябва да се изкачват. Терена е сравнително равнинен, но в същото време е насечен така от доста атрактивни за спортистите места. Мисля, че е доста добро место за провеждането на такова състезание. Пожелайте нещо на екипажите, които предстои да се включат в състезанието. Ами много успех, разбира се. И разбира се, внимание при употребата на този доста динамичен спорт, защото често пъти се случват и така нежелани събития, когато не се практикува както трябва да бъде. Но най-вече здраве и успех на всички състезатели. Това е, което искам да кажа. Ето как един млад спортист става част от организационния екип на състезанието. Отговарям предимно за организационната дейност, която се осъществява от нашата община, тъй като аз съм спортно действащо лице и имах огромното желание това събитие да се случи в град Трявна. Аз поех инициативата, отидох разговаря с господин Лагадов да осъществиме състезанието в град Трявна. Той откликна на моето желание, след което имахме разговори с господин Захариев, за което искам да благодаря. И така ние ще организираме състезанието в град Трявна, благодарение на подкрепата и на община Трявна. След приятното време, изкарано в красивото градче и най-вече гледайки отстрани спрените джипки в центъра на площада, не може да не споменем нещо много важно. Организаторите на Offroad Трявна 2016, освен за провеждането на надпреварата, са помислили да запазят чистотата и красотата на града. Затова по време на състезанието, на всички изходи около трасето, ще бъде осигурена автомивка и хора, които няма да допускат мръсен джип да стъпи на асфалта. След това леко отклонение ще ви срещнем с Миро Атанасов, който е един от помощниците днес. Помагам и на групата тук на Лагадов да организираме трасето и просто нямаше смисъл. Видяхте и терена много лош, имаше нужда от лепетки, дърпани. Като се има предвид, че ние всъщност не показахме екстреми, по-леките класове видяхме. Значи след вчерашния дъжд, явно много мокро и коловози от дърварски камиони, ще трябва да се променя трасето. Ако не изсъхне почвата? Да. Защото хоби класа ще бъде много трудно. И накрая ще направим анализ на днешния ден. Трасето беше уникално камъново. Съмнявам, че има промени по трасето, доста сериозни, защото това е трасето за по-лек офроуд, както сме го предвидели. Идеята е от тук да се отиде до Боженци, да се пие по едно кафе, шеговито казано, с бял сладко и да се върне. Но съмнявам, че има леки промени по трасето, ужасно е кално, което е пък добре за офроуда. Общо взето хареса ми, но на мен да се знае, че ще има промени. Какво ще посъветваш хората, които предстои да се включат, защото разбрахме, че ще има и екипажи, които не са карали до момента? Ами да са по-подготвени колите, задължително екстремни гуми, лебедка и късмет. Повече кал ще има и това е, което всеки офроуджия желая.
Те заради това идват тук в Трявна, защото имат хубави спомени, много као. Това е. И адреналин ще е на 100. Гаранция да ни е 120. Това още взето. Ако се задържи почвата такава, каквато я видяхме днес, ще има ли етапи според теб? Сериозни. Сериозни. По това време предполагам, че ще е също така. Ще паднат още вържи, все пак сме в пролет. И със сигурност ще има сериозни етапи, което забавя състезанието. Ще има нейни състезатели. Ще променим някои участъци, но общо взето това ще има, защото където минахме. А на тези участъци ще има ли предвидени някакви съди, нещо с което те могат евентуално да помогнат, ако се наложи? Задължително ще има, където ще има някои други екстреми, ще има помощен персонал и ако се наложи, ще асистира. Ние показахме част от трасето не на всички класове. Нямахме възможност да стигнем до екстремите, защото и леките трасета за нас се оказаха екстреми на моменти. Ами другата част се пази в тайна. Това е идеята. За батко си дето една приказка. И това е само за кафиджиите. Това е лекото трасе. Но както казах, ще търпи сериозни промени, защото дървената мафия в кавички се направи толкова ужасни коловози. Дори ни с подготвени джипки много бедствахме. Имаме колега, който се счупи в един дънер и се прибра. Сложно трасе. Но ще стане хубаво. Определено хубаво състояние ще стане, по-лекичко ще го направим. Няма проблеми. И така, каква е равносметката за днешния ден? Завършихме. Финиширахме на центъра на Трявна. Ами, минахме 1/3 от трасето на, даже повече, на любителите. Оказа се доста трудно и най-вероятно с Йосиф ще вземем някакви мерки да го попроменим, защото няма да много тежко и за преминаване. Като цяло, това не можахме да стигнем до трасето на експерта, да минем някой екстрем и не остана време. Но се надявам следващия път, ако пак се видим, да стигнем до него. Радвам се, че финиширахме по някакъв начин в светлата част на деня. Беше много, предполагам, интересно за зрителите. Това ще бъде горе-долу трасето на трофито от този тип. Ако е такова времето, предполагам, ще има много лебедки, гласети са трофаджи за много яка кал, коловози до ушите, както ви го казах, и живот и здраве, да се видим на 1 април. Няколко снимки и всеки се качва по джипките, за да се отправи към дома. Надяваме се, че сме ви били полезни, след като ви направихме част от подготовката за Offroad Трявна 2016. Опитахме се да ви покажем основните акценти за всеки един от класовете и да обърнем повече внимание на някои места, които има вероятност да се запазят като маршрути. Освен това, най-вероятно сте добили представа как да се подготвите за предстоящото си участие в надпреварата. Стискаме палци на всички екипажи и им пожелаваме успех! Ние се забавлявахме изключително много и съм убедена, че и включилите се екипажи в тревненското състезание също ще останат достатъчно доволни. Така че, ако все още се колебаете, заповядайте на Offroad Трявна 2016.